Здравейте! Вече съм на финалната права от моята бременност. В момента съм в 38-ма гестационна седмица и ще ви разкажа за последните трепети преди раждането. Имахме малко известни притеснения в понеделник, когато бях при моя доктор за запис на тонове, когато той установи, че тоновете не му харесват много на бебчето, тъй като бяха много монотонни. И Пепчето беше малко лениво, или както той си каза, сънливо. И изказа предположение, че или спи в този момент, или просто трябва да се повторят тоновете, за да види дали всичко е наред. Затова решихме днес в сряда отново да ги повторим. И ако са отново същите, ми каза, че ще трябва да постъпя в болница за операция, защото колкото по-скоро се извади бебчето, толкова по-добре при това положение. Но слава Богу, днес всичко беше наред. Бебчето беше активно, мърдаше, тоновете му бяха много добри и имаше добри показатели като цяло. Затова моя доктор Николов каза, че всичко е наред и живот и здраве. В неделя постъпвам в болница и в понеделник ме очаква секцио. Предполагам понеделник сутринта. Стискайте палци, вярвам, че всичко ще е наред. И така като цяло имаме още няколко дена в трепетно очакване. Всичко вкъщи е готово, приготвено, подредено за новия член на нашето семейство. След малко ще ви покажа и така, неговия кът в нашата спалня, както и детската количка. Също така исках да ви разкажа и за личния доктор, който сме избрали за нашето бебче. Тя се казва доктор Деница Даскалова и така съм чувала доста добри отзиви за нея. Затова реших тя да е личен доктор на моето дете, а в последствие може би и на баткото ще стане личен доктор. Хубавото е, че ми е наблизо, доста наблизо е нейния кабинет, което е много важно за една майка, защото през първите 6 месеца до една година се ходи доста често на консултации, всеки месец. И затова е много важно личният доктор да ти е наблизо и във всеки един момент да можеш да разчиташ на него. Тя се оказа много мила, така млада, амбициозна докторка. Много си допаднахме, много ни хареса. Кабинетът е наистина прекрасен, с детски кът за дечицата, където могат да си играят. Наистина е направен с много вкус и много така желание за работа с дечица. Като цяло, обясни ми каква е практиката, нейната практика. Всъщност, в деня, в който ми изписват, или най-късно на следващия ден, тя трябва да посети детенцето, да го прегледа, да му запише, да му направи картон, в случай, че е излезнал акта за раждане, ако не малко след това. И да ми каже най-важните напътствия и указания, които трябва да следвам през първите дни от през пребиваването си вкъщи на нашето малко момченце. И така, общо взето, тя чака обаждане от наша страна да й кажем кога се е родило детенцето. И така, всъщност тя разбрахме се с нея, след това да ми обясни всичко за ваксините, кои са задължителните, кога трябва да се поставят, по кое време. Също така ми обясни, че при първия преглед или може би в някой от следващите прегледи ще ми препоръча и някои от незадължителните ваксини, които не са в задължителния имунизационен календар, но които според нея си заслужава да бъдат поставени на дечицата, за да бъдат здрави, разбира се. И така, като цяло очакваме и срещата с нея. И ако искате, сега мога да ви покажа вече и нашите придобивки, които чакат своя обитател, както се казва. Сега ще ви покажа, първо да ви покажа вече огромното си коремче, което толкова много е пораснало. И постоянно изменя формата си, защото малкият човек вътре мърда и корема придобива много странни форми. Но още малко и вече ще излизаме
навън, този обитател ще излиза навън и вече ще бъде в прегръдките на мама и тати и на батко, разбира се. Ето и нашата придобивка, нашата гордост, количката, която сме избрали за нашето малко човече. Изключително маневрена, с големи гуми, които се въртят. За нас е много важно, беше да бъде с големи гуми, тъй като знаете, че имаме вила и там терена е малко по-неравен, затова много държахме количката да бъде така с големи гуми, за да бъде по-проходима, които са помпащи всъщност и това е много важно. Това е коша за новородено. Имаме си чадърче, сме си купили, което е в същия цвят. Ето го. Още не сме го оправили, разбира се. Чакаме вече, ще го сърви. Ето го оранжево чадърче, което да е в тон с количката. Изключително широка, удобна и много подходяща за пепчета, хубава голяма чанта с дъждобрани покривало. И това, което най-много ни хареса в тази количка, беше именно тази оранжева рама, която я прави малко по-различна от останалите колички. И всъщност за това си я подбрахме, не точно нея. И има също и има също и кош за за по-големи бебчета, именно след 6 месеца, който също има изцяло легнало положение. И той е малко по-лег и изключително удобен. И така, това е количката. Сега отправяме се към спалнята, където ще ви покажем къде ще се настани малкият човек. Ето я и стаята. Това всъщност не е шкафа за повиване, където съм поставила възглавницата, която е за кърмене след това. Всъщност, ето го шкафчето за повиване. Тук ще сложим една пелена отгоре и ще ми е изключително удобно да повивам и да сменям памперсите на бебчето. Всички шкафове вече са пълни и препълнени вече с детски дрешки, бодита, ританки, всичко необходимо за едно новородено бебче. Ето, както виждате, нови дрешки от баткото, много дрешки от приятели и така. Общо взето всичко сме успяли да запълним. Ето го и нашето креватче, което е от Алек, от голямото ни момченце. То е изключително запазено. И вече сме му послали чершавчета. И чакаме другата седмица, живот и здраве, да си приберем нашото детенце вкъщи. Постарали сме се наоколо всичко да е много шарено, много весело, защото знаем, че бебчетата много се радват на такива картинки. Като пораснат малко по-големи и започнат да виждат по-хубаво и да фокусират нещата. Имаме си две въртележки, които той в началото няма да вижда, защото знаем, че малките бебчета като новородени не виждат, не могат да фокусират много добре предмети, но след това като порасне, предполагам, че ще му бъде забавно да ги гледа и да се забавлява с тях. Другото нещо, което купих и смятам, че е много полезно за едно новородено бебче, е именно това, не знам точно как се казва, дюшече или подложка, която е точно за новородени бебчета до 6 месеца. Както виждате, тук е по-повдигната, тук е по-ниско. А това именно е с цел детето, като се постави тук, е хубаво детето да спи по гръб. Хубаво е детето да спи по гръб, защото, за съжаление, четох за този така наречен синдром на внезапната смърт на новородени и това дюшече точно това предотвратява, когато главичката му е повдигната по-нагоре. Тук си има ограничители да не се обръща, да не може да се обърне по корем или нещо такова.
И смятам, че е много полезна за първите месеци, защото когато бебчето се е нахранило, по някой път може да върне обратно храна. И когато главичката му е поставена по-нагоре, а именно благодарение на това дюшече, когато е по-повдигната, няма как детето да върне храната обратно и да се задави. Затова четох доста статии, наистина мисля, че е интересно и е хубаво. Бях слушала на времето, че дечицата е хубаво да спят или на едната, или на другата страна. Сега в последствие разбирам, че това може би не е много правилно, а именно децата като новородени трябва да се поставят по гръб и главичката им да седи леко на една страна, за да не се получи пък синдрома на плоската глава. И смятам, че те са достатъчно така умели, разбират те да си вземат най-правилното положение, в което да спят. И така, като цяло, това ни е детската стая. Тук мога да покажа също бебешкия кът, в който съм подредила всички неща, свързани с първата необходимост от принадлежности, памперси, мокри кърпички, всякакви кремчета против подсичане, шампуани, гребенчета, четки, клечки за уши, термометри, които ще искам да са ми под ръка, когато повивам бебчето и когато му сменям памперсите, да ми бъдат на една ръка разстояние, за да не оставам бебчето самичко на шкафа. И така, като цяло, мисля, че вече сме готови за посрещането на новия член. Чакаме го с нетърпение. Може би това ще е едно от последните ни клипчета, в които ще ме виждате бременна. След това ще се видим в болницата и живот и здраве, ще видите и нашето малко момченце, вече появило се на бял свят. Това е от мен за сега, до скоро!